правите предаването Кота Спор, в този път с анализ на изминалия кръг, който беше интересен кръг, но с малки изненади, бих казал. С кой може да започнем? Не, ако искаш по хронологичен ред да ги караме. Ми, дай. Ай, предния път нахвали ЦСКА 1948, сега загубиха от Монтана. Ами, за Монтана не е лесен съперник като цяло. Това, което чух, че един от ръководителите на ЦСКА 48 има претенции към съдиите, но в крайна сметка... Абе, видях положението, за което говориш. Бая ритник си му нанеси, без стопка, на един метър от страничния съдия. Това ще ти кажа, че има доста сериозни претенции към съдийството. Но като че тези претенции, те вече са къде основателни, къде не основателни, в случая основателни, като че всеки кръг. Това съдийство дъвчим от не знам колко години и няма оправя, не знам. Дали на съдиите ли се стресират от ситуациите, по някакъв начин въздействат, нямам идея наистина какво се случва, но... Много ме е интересно дали ще доживеем един кръг да не говорим за съдиите. Да седнеме и тук да си коментираме кръга, матч по матч, да видим, не знам. Без да обръщаме внимание на съдиите. Със сигурност няма да си ръщай кръг, защото има матч да говори ЦСКА, така че... Тире София. То да говори ЦСКА, го наричам аз, ти го наричай както искаш. Петър. Не знам сега, Монтана, един пример за добър провинциален футбол, браво, ангажиран кмет, ангажира местния бизнес, ангажира част от финансите на общината, поддържа футбола заедно с още, два спорта, волейбол и баскетбол. Мога само да кажа комплименти и за, отбора, и за ръководството на общината, и за ръководството на клуба. Защото Монтана е град с 25-30 хиляди души, Бургас с 230 хиляди души. Не искам да правя сравнение, разбира се, но малко ме боли от тези констатации. Като каза Монтана, Бургас, в момента тренер на Монтана е един много добре познат пък в Бургас специалист, който ми се струва, че не беше съвсем дооценен тук. Ами, друга тема, да не говорим за Бургас, ще имаме и предаване за бургаския футбол. Тук също така интересни процеси, да видим докъде ще доведат. Дай, кой е следващия матч? Арда, Боте, Враца. 3-2. Ами, само комплименти и за Арда в случая. Добър тренер, умерено ръководство, ангажирана управа, бих казал и на Кърджали, на града. Без много изхвърляния, ето отбора на четвърто място, играе стабилно. Много добър позитивен знак е това, което се случва в Арда. И тук бих казал, действително още не искам да повторя, заслугата е доста голяма и на тренера Николай Киров, който за мен непонятно беше уволнен от Ботев преди година и половина. Но сега па си имат този Родин Валентич. Еми имат си, това което показват. Апропо, като стана въпрос за Арда и за Валентич, предния път мисля, че го позахапахме. Сега се извини, което мисля, че заслужава комплименти. Добре. Не всеки е готов да, браво, да си признае грешката в ефир. Браво. И да се извини, така че нека и това да го отбележим. Разбира се, след като да добрест. След като критикуваме е хубаво, когато пък има да похвалям. Окей. Предполагам, че е била в някакъв афект тогава. Изтървала се енергите. След като е намерил сили да се извини, значи това е добре. Любопитно обаче друго, Жоро, защо Арда при 2 на 0 не се затвориха на бързо мача, а накрая можеше да се тървят и победата. Еми това е футбол сега, как да го мислиш? Враца не са толкова безобиден отбор. Не, никак не са и тук може... И преди път загубиха от Бероя, пак нещастно... Ми то не е само от Бероя, те наистина играят много понякога, когато искат може би приятен футбол. Не са лоши. И загубите им са все плод на... Не знам, на липса на късмет, със сигурност и липса на майсторство, но... Но не играят никак лош футбол. Еми, ако продължават, така мисля, че... А им се натрупаха 7 поредни загуби. За съжаление, да, не заслужават. Поне няколко точки могат да вземат тия матча, но... Хубавото е, че ръководството пък излезе с подкрепа към Антони Здрав, по което мисля, че... Аз лично мисля, че е правилен ход. Браво. Аплодисменти. Стигаме до дербито, може би, което беше на този кръг. Локомотив Пловдив Лудогорец. Ами... Локомотив показва зъби. Този напомпан отбор на Лудогорец... По зъби направо си изяде шампиона. Именно. Този напомпан Лудогорец с този бюджет огромен, с такава селекция, с заплати от... Няма какво да я казвам, огромни за космически за българските мащаби. Аплодисменти за Локомотив Пловдив. Лудогорец въпросителни.
имат си ръководство, имат си треньори, имат си всичко, имат си пари, имат си база, всички необходими условия, но... Може би все пак да обърнем малко повече внимание пък на Локомотив, все пак те изгледаха победите в този матч. Точно така, Локомотив е отбора, който е... А се очакваше срив след напускането на Акрапович, за момента обаче нищо подобно не се случва. При положение, че заговори за финансови проблеми там. Да. И самия бюджет явно е стеснен, намален, редуциран в сравнение с това. Той всъщност никога не е бил надут, доколкото. Да, но дори на стария бюджет, който не беше нищо особено, доколкото и самия Крушарски каза, че ще бъдат още редуцирани нещата. Но футбола не е само пари. Доказателството е Локомотив Пловдив. Точно това си мислех и аз, че може би да се изведе като сентенция за това матч, че футбола не е само пари. Ето. Момчета покаха. Излиза отбор с 4 милиона бюджет, условно също отбор, който е 50 милиона условно бюджет. 10-12 пъти по-малко пари. Момчета изляха, играха, вкараха 3 гола. Браво. Обаче пък имаш и една фигура, която два пъти става футболист номер 1 на България. Такъв гол. Е, се майстор си. Димитър Илиев се майстор. Не ми се струва, че за пореден път доказва, защо беше избран 2 години поред. Майстор си е, футболист си е от където да го погледнеш. Изумителен гол, за мен един от претендентите за гол на годината, макар да сме все още февруари месец. Майсторски гол на, бих казал, на световно ниво. Нюх, с усет, с отиграване, с всичко, което можеш да го кажеш за красотата на футбола, се съдържа в този гол. Сега е момента за апартамента. Сега е момента за апартамента. Палмите го обявяват и апартаменти дават. Палмсбет ти, правилата прочети. Палмсбет ти, правилата прочети. Апартаменти, много награди и още безброй изненади. 2021 година започва с 2021 специални награди от Palmsbet. Добре, колко красива беше пък победата на ЦСКА тире София на Черно море? Не беше особено красива победата на ЦСКА без тире, ще го кажа. Но... В момента гледам програмата на БФС, пише го ППК, ЦСКА тире София. Добре, ще го кажа без тире. Но да оставим сега тирето, макар че с него започнахме предното предаване. Труден матч от всяка гледна точка, защото по принцип Черноморе винаги е такъв тегав съперник. Играе агресивно, силов футбол, добре подредени, имат не лош треньор, мотивиран треньор. В лицето на Илиян Илиев. За мен е един от най-добрите български специалисти. Абсолютно е така, абсолютно е така. Там няма финансови проблеми, сплотени са, действат колективно. Труден отбор в труден момент за ЦСКА, просто защото цяла седмица имаше турбуленция, да го кажем. Гриша Ганчев се тръгва, остава, тръгва, остава, не знам си какво, не знам защо, нормално беше да повлие. В случая по-важното, че бяха взети 3 точки и с много, много добро включване на еквадореца Кейседо, който дава заявка, че може би ще замести Алисол. Тук за Алисол искам да отворя една скоба, защото самия Алисол, нали, беше превърнато в драма неговия трансфер. А се спомням, че само август, септември, няколко месеца преди това, искаха да го гонят голяма част от червените превърженици. Но и това е част от играта, това е част от футбола. Нека да напомним, че пък две доспи изпълни решителни. С едната, ами, да. С едната загубихте титлата, с другата купата. Точно така, съгласен съм. Но това са превратности в футбола. За мен ето, следващия кръг ще бъде решителен. Или ако не е решителен, до голяма степен ще предреши нещата. Макар че ако ЦСКА поведе удоволят, стават равни точки, пак нищо няма да се реши. Или поне ще се реши това, че ще има битка до края. Според мен по-скоро нещата ще се решат, ако Лудогорец победи. Ако Лудогорец победи, ще стават 6 точки, трудна работа. При новия формат на първенството, без разменени гостувания, плейофите... Да. Много ми се иска да няма намеса на странични фактори, да видим, дано. Дай следващия матч. Дали няма пак да се говорим за съди следващия път? Аз казах, какво да казвам, според мен ще си говорим за съди. И на мен така ми се струва. Според мен си говорим с съди. Той всъщност рефера не съм сигурно определение. Не. Още не. Четвърт. Да, не, да. Точно така, точно така. Следващия Берое Славия. Един на един. Не ми се говори с този матч. Казвам ти честно. Ако искаш, кажи нещо. Е, какво да кажеш? Доспа в края. За мен повече трябва да съжалява Берое, естествено. Човек по-малко си изпуснаха трите точки. Но пък приния път с Ботев взеха малко късметлийски. Изпуснаха ги трите точки, дори с 10 души си имаха своите възможности.
Ами ще видим. Бе, кучерка на Херос или там е Херос, сега пожелавам успех. Бургаски екип, като цяло води старозагорци. Шефа на школата също е бургазлия, не знам дали знаеш. Господин Цветанов. И така. Успех на Берове. И на Славяния, ама ли? Успех е на Славя. С половина стая го казвам. Не, нямам проблем, успех на Славя. Най-стария столичен клуб. Етерлевски. Етерлевски ти кажи, аз какво да казвам за Етерлевски? Не знам какво да кажа. Това, което четах отнеска, не съм гледал мача, признавам си, отнеска много критики. И справедливи. До 85-та минута кръгла нула, като точни удари, като игра, като поведение на терена. Ако щеш като титулярен състав, за мен лично не е нормално срещу последния в класирането. Не е, че ние сме куп места пред тях и се борим за титула, но все пак се казваме Левски. И ми се струва, че не подхожда срещу последния в класирането да извинем с петима защитници. Нямам намерение по никакъв начин да давам съвети на Славиша Стоянович. Със сигурност той знае най-добре какво прави, той си познава футболистите най-добре. Всеки ден са заедно на тренировки, вижда кой е в най-добра форма, преценя съперника, определя тактиката. Но в този, ако при победата над Монтана имаше някакви проблясъци, тук нямаше никакви. Абсолютно никакви проблясъци тук нямаше. Пак казвам до 85-та минута, след това една индивидуална изява на Найджел Робърта, където можеше да я отиграе много по-добре, да подаде на Божинов. Там се струва, че вече Левски щеше да вземе 3 точки. Може би сега щяхме да се говорим съвсем друго. 1 на 0 е 1 на 0. 3 точки, 3 точки. Това също е част от футбола. Отиваш на 6 точки от ЦСКА 1948 и изведнъж от борба за изпадане се бориш за място сред най-добрите. Защото следващия кръг всъщност Левски играе именно с ЦСКА 1948. Но някак се не съм и очаквал много по-различна игра, за съжаление. Защо? Защото Славиша Стоянович в този мач пусна абсолютно всички нови попълнения. Абсолютно всички нови попълнения влезаха в игра. 6 на брой. Ясно е, че няма никаква сработеност между звената. Дори в самите звена няма никаква сработеност. Видя се на няколко пъти това най-ушетливо в защита, особено в началото, първа минута на... То първа минута е на първото и на второто полувреме всъщност, но на второто ситуацията, за която говоря, Миколич скочи да лови една балонно изсипана топка, Начо Монсалве искаше да му я избили, не знам какво, там спокойно вече етър можеше да поведе. Искрено се надявам, че в този матч Славиша по-скоро е правил опити да намери подходящата тактика и подходящия състав за матча с Берое за купата на 3 март, който се явява от, поне според мен, от много по-голяма важност, тъй като там ще бъде най-прекия път към Европа, доколкото изобщо в това състояние има смисъл Левски да ходи в европейските клубни турнири. Макар че що пък да няма смисъл. Първо, че е Левски, второ, че за този период от време футболистите със сигурност ще се сработят. Футболистите никак не са лоши. С една единствена забележка, че липсва връзката. Липсва връзката между защита и нападатели. Няма го този футболист и плеймейкър. То почти никъде го няма. Да хване, да задържи топката, да направи нещо интересно в средата на терена, да даде един хубав извеждаш пас. И ясно, те така играчи действат на цяло в момента в световно. И тук пак се връщаме вече към доболка познатата тема с Боби и Ради Цоневи, с Андриан Краев. Мисля, че с тяхното влизане и там в средата на терена ще се нормализират нещата. Дано да се върнат колкото се може по-скоро.
всъщност близнаците трябва може би до 2-3 седмици да се завърнат. За Андриан Краев все още липсва каквато и да било официална информация от Левски. И мисля, че нещата стъпка по стъпка ще се подобряват и ще отиват и спортно-технически към много по-добро ниво, както и вече виждаме, че и финансово клубът се постабилизира. Добре, кой матч стана? Остана Царско село, Ботев, Пловдив. Ми не знам, малко. 2-0, 2-2. Да видим. Според мен Царско село изтърва Ботев. Те не знам какво мислиш. След като Ботев изравниха в 94-та минута, няма как в крайна сметка беше... да е друг извода. Ами, това е. И да, реално Ботев същата игра, едно и също кюскане. Не показаха нищо особено, взеха късметлийска точка, ще ги видим. Царско село на няколко пъти си имаха възможност да се затворят матча. Можеха на 3-0 да приключи всичко, но и това е футбол. 3-0, после при 2-1 имаха положение някои от новите им попълнения. Може би ще излъжа с името, затова ще се го спестя. Се сещам от вратарското поле. Да. Удари греда. Но играе приятен футбол, добре поделен футбол. Отборът е... Говориш в момента за Царско село. Да, за Царско село, разбира се, говоря. И тренирам, адмирации за тренирам. По ред причини. Ясно кое е основната. Но Любопен се е доказан професионалист. Може би прекалено взискателен за... така, нравите в България, но мисля, че това, което прави в Царско село е позитивно. За финал, айде кажи една прогноза поне за дербито на следващия кръг. 1-3. Добре. Ще видим дали ще се случи. Добре, ами, това беше за днес. Довиждане от нас. Благодарим, че ни изтърпяхте по-скоро, може би. Точно така.